Да. И вие сте толкова красиви и като истински снежинки, защото днес имаме празник и чакаме кого? Дядо Коледа. Дядо Коледа. А кога идва Дядо Коледа? През кой сезон на годината? Когато е вън студено и е зима. Точно така. А знаем ли си песничка за зимата? Знаем ли? Да. Хайде да я чуя. За децата мали, тя е най-любима, прави им пазалки и се казва зима. Точно така. А през зимата какво вали вън? Сняг. Падат пускави снежинки. А знаете ли песничка за снежинка? Ще завалява ниви и градинки, вече побеляха. Ниви и градинки, вече побеляха. Святкото гледало, семенцата малки, а децата чакат весели пазалки. А децата чакат весели пазалки. Браво! Браво на децата! Искате ли да изпеем още една песничка, за да ни чуе Дядо Коледа? Я ми кажете, Дядо Коледа с какво пристига? С шината. С шината? Да, защото по снега гумите могат да пъсят. С еленчетата. С еленчетата. Ама той се е оставил тук с шината и еленчетата в нашия кът. Значи е тук наблизо. И аз украсих. И може и уха. И аз я украсих. Добре, хайде сега да изпеем песничката за Дядо Коледа, да ни чуе и да той да Пристига, има той брада от сняг и кожух и нов калпак. Има той брада от сняг и кожух и нов калпак, а торбата му прочука, от играчки е изнука. Дядо Коледа ела, добре дошъл сега. Дядо Коледа ела, добре дошъл сега. Браво на децата! Викайте Дядо Коледа! Ден или дечица? Ето Дядо Коледа. Да! Истинският Дядо Коледа дошъл при нас, деца! Най-послушните деца, Дядо Коледа, заповядай седни! Браво! Браво! Браво на Дядо децата! Коледа! Дошъл добрият Дядо Коледа при деца! Най-много! Всички Кой ще деца! получи подарък? Дядо Коледа! Да! Аз! Всички деца, Дядо Коледа са послушни! Внимавай да не си забравят! Но знаеш ли, те знаят много хубава песничка. Хайде да я чуем тогава! Деца, кажете на Дядо Коледа, какво слагаме на ръчичките, като е студено? Ръкавички! Ръкавички! Браво, браво! Хайде да изпеем песничката за ръкавичките. Да! Съвсем Моите ръчички имат ръкавички, топлички и малки, само за парзалки. Без ръчички без, с ръкавички без, без ръчички без, с ръкавички без. Като малка птичка ще летя женичка, без ръчички без, с ръкавички без, с ръкавички без. Браво на хубавите деца! Браво, дечица! Те много хубави песни знаят. Да, Дядо Коледа, сега да те изпитам аз тебе. Ти
защо са така красиво облечени нашите деца? Сигурно много слушат. Те, че слушат, ама знаете да танцуват. И сега ще ти изтанцуват един красив танц, като... Какви сте, бе? Снежинки? Като снежинки. Хайде сега да покажем. Айде, ставайте. Браво! Друг кой ще каже? Тони. Айде, Тони. Айде. Браво! Илхата, лъскави свистички, тято колите си точи, чакаме косишки. Браво! Ама той дядо Коледа изпревари и дойде при вас, бе. Друг иска ли да каже на микрофона стихче или песничка? Кой? Също като при бати Енчо, вятъра духа вънка и затова тропат вратите. Много Ти ще отиваш при бати Енчо. И какво ще пееш, като идиш при бати Енчо? На микрофона? Ще пееш или ще казваш стихче? Какво ще правиш? Какво ще изпееш при бати Енчо? Айде, ела да кажеш. Какво? При бати Енчо се едно, се прави репетиция и ще ти дават утре в 3. Бъркате опит, плати си панетиен. Българин. Първа радост. Аз се мене. Браво! Дядо Коледа, доволен ли си от нашите деца? Много, много съм доволен. Еми тогава... Много хубави песнички знаят, стихотворения. Браво на тези дечица. И да се тропнем едно хорце с дядо Коледа. Искате ли? Хайде да остане. Да, си тук на пейката. Тук на пейката. Хайде на пейката, защото... Да, ги разменим. Тони хвали хубаво Мари. Дайте ти да сложим си. Мариан била тук да остане. Мариан била Мариан. Мариан там да се мажа Мариан. Мариан хубаво. Айде, какво ще се сега се реши? Време здраво. Гледай кръгчето да бъде хубаво. Тони, гледай напред. Тони, гледай напред. Почваме. До година,
Айде.